Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. В следващите минути ще ви предложим най-интересните моменти от дебютното издание на веригата Savages Kickboxing, която се проведе в Арена Шумен при добър зрителски интерес. Четиримата организатори: Добромир Иванов, Здравко Кузманов, Димитър Димитров и Владимир Вълев, решиха да направят още една верига по бойни спортове, чийто дебют, както вече разбирате, е в Арена Шумен, като дават и голям шанс на младите надежди, млади таланти. С тях ще започне и гала вечерта. Първите три срещи ще бъдат изцяло за младите таланти, които ще покажат своите умения пред любителите на бойните спортове. Аз съм Красимир Николов, а до мен отново е световната шампионка Пламена Димова, която ще ни помага с своя професионален коментар. Предполагам, че и твоите очаквания са да видиш кои са младите надежди. Не само тук, предполагам, че ги познаваш някой от тях, тъй като доста може би си и тренирала заедно с тях или пък са те гледали. Здравейте, уважаеми зрители на B1B и от мен. Да, с нетърпение очакваме срещите. Аз няма да издавам предварително кой ще вземе участие. Ще наблюдаваме заедно, но обещавам, че ще бъде много интересно. Така, гала вечерта предвижда общо 9 мача. Първите три, както вече ви казахме, в категория 61, 64 и 60 кг ще бъдат така наречената лига на младите таланти. Първата среща след малко очакваме да се появят и участниците. Преди това обаче официална част. Разбира се, Арена Шумен не за първи път става битка на такъв тип бойни спортове, но сега целта на организаторите, освен път на младите надежди в родния кикбокс, да видим и няколко много интересни битки. Галата може да кажем, че е международна, тъй като има силно сръбско участие и украинско, разбира се. И кулминацията на вечерта е битката за интерконтиненталната титла в WKN, където Рангел Иванов ще се изправи срещу силния словак Стефан Сипус, но това малко по-късно вечерта. Виждате, сега част от организаторите получават заслужени аплодисменти от публиката. Нека само да вметна, че много силни аматьорски състезания по кикбокс се състояли именно в Шумен, така че наистина очакваме една много силна гала и тази вечер. Ще има и женско участие, женска среща, малко по-късно. Сега нека да чуем двамата организатори, Добромир Иванов и Здравко Кузманов. Важно е самото на вас. Благодаря ви. Какво очаквате от вечерта? Очаквате ли чисти мачове или има предпоставки? От вечерта очакваме не съм много поясни, ще има доста чудесни бойци. Имаме млади момчета, които се доказват, имаме мачове за пояс. Всички предпоставки имаме за вероятна вечер. Така, това бяха двама от организаторите, Добромир Иванов и Здравко Кузманов. Чухте техните очаквания, чувате и аплодисментите на близо 1000 зрители тук в Арена Шумен. Твоите очаквания какви са? Ами аз първо съм много доволна, че отново се дава шанс на младите бойци и три срещи виждаме в програмата тази вечер. Ще бъдат именно на младите таланти. Отделно ще има много силни срещи по-нататък, така че много добро представяне на организаторите, добре подбрани срещи. Така, представяне сега и на съдийския състав. Мисля, че това е шефа на съдийската колегия към Българската конфедерация по кикбокс и Муай Тай, Красимир Димов. Не се бъркам, нали? Точно така. Големи имена в кикбокса. Предполагам, всички много добре ги познават. Сега оставам ти да представиш останалите. Марио Иванов, Мирослав Йорданов и Руско Турманов. Бих казал, че това е едни от най-добрите съдии. Руско Турманов близо повече от, ако не се лъжа, нека не се бъркам. Долаен, бих казал. Да, 20 години поне вече е на ринга като страничен съдя и рефер. Дори аз имам много срещи, където той ме е реферирал. Надявам се да спомените са добри. Да. Не успях да го ударя, докато се бия. Това означава, че не те е доста много, да, в крайна сметка. Определено много опитен съдя, което със сигурност ще повиши качеството на галата.
Домакини са Шуменска крепост, пак бих казал един от водещите клубове, които почти на всички големи първенства в различните стилове са винаги в тройката в футболното класиране. Точно така, имат много световни шампиони, много добри бойци. Сега започваме представянето на участниците. В първият двобой вече ви казах 61 кг. Ще видим Атанас Жеков от варненски клуб Йорк срещу Стефан Георгиев от друг тим от морската ни столица Буил. Точно това ще я да кажа. Варненска среща, така да се каже. Битка за Варна. Предполагам, че си срещала Стефан Георгиев в залата на Буил. Не, лично аз не познавам това момче, но... Имайки предвид в кой клуб тренира, определено съм убедена, че ще бъде на ниво. Разбира се, неговия опонент също. Така да споменем, че главен треньор вече и треньор на националния отбор е Станислав Бахчеванов, така че едва ли има някой, който не го е чувал. Доста състезатели са преминали през него, със сигурност е подготвен. Да, очакваме наистина много добро започване тази вечер с силен първи двубой. Следващата среща в категория до 64 кг трябва да бъде между Ахмед Ахмедов, също от Буил. Срещу него Георги Атанасов от домакините от Шуменска крепост. Да споменем, че главен треньор пък на клуба домакин е Галин Методиев, също доста познато име в бойните спортове. Третата среща на младите таланти, ето виждате го. Едно, бих казал, много нахъсано младо момче, което само преди две седмици гостува тук в студиото на B1B Action TV. Косо Стойков, няма и 16 години още от варненския клуб Dream срещу представителя на отново на Йорк, Брани Балинов. Така че 6 от най-големите таланти ще имат част да се, възможност да се изявят и да покажат на зрителите, че вече така напират срещу по-опитните. Видим какво ще ни покажат. Разбира се, има и четиристранен мини турнир в категория до 72 кг, така са го направили организаторите за по-голямо разнообразие. Александър Чакъров от Буил в първия полуфинал ще се изправи срещу гръцкия представител Григориус Арабатис. Това всъщност ще бъде първата международна среща тази вечер. Да, полуфинала мини турнира. Другия полуфинал ще бъде между Диан Галинов от ММА Варна срещу украинеца Дмитрий Власюк. Ето това е представителя на Украина. Да споменем по регламента, след двата полуфинала победителите от тях ще закрият това дебютно издание на Savages Kickboxing с финален двубой, като преди това ще има и черешката на торта. Разбрахте вече интерконтиненталната титла WKN на Рангел Иванов срещу словака Стефан Сипус. Сега още аплодисменти чувате нормално за още един любимец на домакините, Никола Николов от Шуменска крепост, категория до 75 кг. Ще се изправи в международната среща срещу Милош Йованович от Сърбия. Силни аплодисменти в залата за бойците. Ами нормално, те са и домакини сега. Да. Сега очакваме да видим и сърбина. Ти поне голямо внимание отделяш на излизането. Виждаме, че значи Никола Николов доста така със самочувствие. У дома, както се казва. Е, разбира се, винаги е. Сърбинът е доста атрактивен. Много нахъсващо, когато се биеш на пред своята публика. Определено интересен боец, Милош Иванович. Не ми харесаха прическите, така. Така, ето сега и вече твоята част. Дамският двобой между Полина Методиева от Шуменска крепост, която мисля, че добре познаваш и поне зрителите се чували. Доста добре се развива това момиче. Очакваме много добро представяне тази вечер от нея. И срещу много силна сръбска съседателка Надя Милиянчевич. Само ще кажем, че е световна европейска шампионка на ВАКО, така че мисля, че друго останалите титли няма нужда да ги изборяваме. Много сериозна противничка тази вечер, да. И също интересна прическа. Като стайлинг, как ги намираш? Да, добре. Одобрявам. Аз също. Ето сега и, както казахме, кулминацията на програмата. Рангел Иванов, опитния наш боец. Категория до 69 и 900 до 70 кг, да го кажем.
двубой за интерконтиненталната титла срещу силния словак Стефан Ципус. Да го видим сега и него. Не съм впечатлен много, но виждате Рангел как така уверено и спокойно се облегна на лъжетата, докато малко по-притеснен ми излежда негови опонент. Как колана, като му го сложат, как ще се обляга на да, лъжетата. Той също бе тук гост в студиото при мен и донесе да го видим колана. Много хубав колан, хареса, наистина. Много ми хареса, да, и Рангел си го пожела. Аз също му пожелам да си го вземе. Стискаме ето, виждате палки. Сега и част от VIP местата на Арена Шумен. Огромно спортно съоръжение, докато се подготвят бойците. Предполагам, също си имала среща там. Имаш ли добри спомени от Шумен? О, да, имам много победи там. Няма как да не ми харесва. Особено атмосферата винаги. Публиката много подкрепя състезателите, без значение от кои клубове са. Тоест, може да кажем, че е компетентна шуменската публика на бойните спортове. Точно така. Сега вече да посрещам официално и първите двама в дебютното издание на Savages Kickboxing 2019. В синия гъл Атанас Жеков, който е също само на 15 години от Йорк Варна. Виждаме до него как колоритната фигура на Станислав Бахчеванов. Няма как да не излизаш на ринга толкова убеден, когато такъв треньор стои за теб. Доста спокоен ми изглежда. Да, за своите 15 години. Категорията е 61 кг, 3 рунда по 3 минути. По принцип е малко притеснително, когато си първа среща, но той изглежда доста спокоен. Предполагам, двамата състезатели са се срещали досега. За тези двамата не знам, но за Косо Стойков и Брани Балинов знам, че много битки са водили помежду си. Така че там е голям реванш. Ето това е Станислав Бахчеванов, новият национален треньор на Българската конфедерация кикбокс и муайтай. А срещу него сега очакваме се появи Стефан Георгиев от Буил, която така на фона на музика, азиатски така, мотиви бих казал. Не става по-интересното, но остават песента. Много добър избор на състезател на спортен клуб Буил. Няма как да не го поздравя. Има ли закачка в музикалното изпълнение? Не, просто слушаме еднаква музика. А, ето, значи от сега разбирам, че за кого ще бъдат симпатиите. Да, щях да го кажа, ама... Трябва да сме професионалисти все пак, но... Да, разбира се. Въпреки всичко, нека пак да вметна много добър избор. И най-вече това, че моите таланти могат да покажат, че искат да се развиват и да следват стъпките към професионалния кикбокс. Виждаме Красимир Кирилов в ъгъла на Стефан. Виждаме обаче и девойката с рунд номер едно. Съвсем скоро с теб коментирахме и Infusional Белград, където бях тотално разочарован от девойките. Сега обаче, така бих казал, да, достойно шуменско представяне. Значи, първо какво описваме? Табелата или момичета? Табелата и момичета много добре. Комбинация, да. Да, Крас Киров, наистина е важно да кажем. Ето Стефан Георгиев срещу Атанас Жеков. Savages Kickboxing 2019, първа среща от Лигата на младите таланти. Категорията е 61 кг. Каза вече ти 3 по 3 рунда. Да видим сега последни указания на Кирилов и на Бахчеванов. Добре, ще ги различавате. С сините ръкавици, да, Атанас Жеков, с червените и Стефан Георгиев. Рефер също е опитен, така че надявам се всичко да мине по правилата и двамата младежи да ни покажат, че наистина заслужават, защо са първи избор на Лигата на младите таланти. Да видим сега дали ще има проучване или директно се започват. Познават се явно. Виждаме, че стоят в... Тук имаше много добро коляно. В близка дистанция. Няма го това проучване. Напротив, започнаха от самото начало. Мисля, че се срещали и друг път. Да ни кажеш малко повече за предпазните средства, освен протекторите. В смисъл за младите таланти. Това е нормално. Да, виждаме, че имат надкосници, което е нормално. Както на... профи кикбокса нямат каски, докато при аматьорските срещи състезателите все още са с каски. Тук обаче видяхме едно много, много, много добри реакции на състезателя от Йорк, тъй като успя да върне с лоукик след тежките атаки на Стефан Георгиев. Отново този лоукик. Тук впечатление на съдиите, предполагам, прави последния удар, така че Атанас Жеков много добре работи, като приключва комбинациите с лоукик. Тук обаче да, излиза и завършва Стефан с удар, Георгиев да. Понатисна.
Двамата работят с колена, доста са разнообразни, атрактивни бойци. Да, наистина за 15 годишни доста добър арсенал технически. Тук имаше бекфист, отново в изпълнение на Танас Жеков. Да кажем, че малко по-висок е Стефан Георгиев, според теб, дали това ще му даде да, някакво предимство? Да, още в самото начало ще я да кажа, че ръстовото предимство е за състезателят спортен клуб Буил. Ами да, виждаме, че той прави много фронткикове, с които успява да спре противника си. И тези колена, които пласира по-високо към главата му, също влизат. Отново бекфист да. С коляно. Добре, че това коляно не влезе, тъй като това е една от моите любими комбинации и е много тежка, съм чувала. Не знам от кого си чувате, дали може след това да е коментирано. Важно е, че го оценяваш по достоинство, като техническо изпълнение. Аз съм много впечатлена. Първи рунд, много силен рунд. Още не е свършил, разбира се, но много добро представено. Да, наистина трябва да имат... Самото начало, точно така, да. Нямаше никакво напрежение и притеснение. Тук виждаме много дълго задържане. По принцип в правилника на кикбокса стил К1 съвсем секунди оставя рефера, както видяхме се на Меси тук. Чуваме Красимир Кирилов и Бахчеванов, Бахчеванов да. Как се надвикват. Има адреналин в залата. Захапаха се, както се казва още от първия рунд. Той е вече към края си. Въпреки, че имаш предпочитания към един от бойците, според мен равностоен първи рунд. Много хубав първи рунд. Преди малко дори се чу един ляха паркът така много силно. Не знам дали успя ти да го чуеш. Така че, освен на бързината, добрата кондиция, има и експозия и сила в ударите и на двамата състезатели. Ами честно да ти кажа, аз така като и гледам, дори не мога да кажа на колко години са смисъл, лечи се, че имам чета, имат опит и знаят за какво са там. Между 15 и 16 са всичките в тази лига на младите таланти. Мисля, че много добре са подбрали организаторите. Надявам се и другите двобои да са така да, интересни. Да, да продължава да ни държат така в едно добро напрежение. Ето втори рунд. Ама и тук не му повикаха аз да минавам между рундовете, значи. Определено, да, много по-голяма атракция ще ви запредизвикаш, но все пак постарали се домакините. Сега да видим най-интересните моменти от този първи рунд. Доста равностоен, не се оставиха, нямаше така нито един момент през първите 3 минути, в който някой да доминира. Доста често използват бекфист и двамата. Значи... Много разиграни. В следващите два рунда да видим също темпо и експозия и от двамата. Ми спокойни бяха и Краси Кирилов и Бахчеванов. Ми аз не видях, точно ще я да кажа, че не видях шамарчета някой да раздава въгъла. Не, все още не. Все още не, има време, да. Да видим сега втори рунд, се пожелавам да бъде още по-интересен от първия. Повтаряме Атанас Жеков в синьо срещу Стефан Георгиев в червения ъгъл. Отново завърши Жеков с локик. Когато са такива дълги комбинации, има единия да успява да работи, другия да връща. Наистина е много объркващо за съдиите. Сега обаче добра атака на създателя на Йорк. Успя да го притисне тук във ъгъла и... Успя да нанесе силен удар на Стефан Георгиев. Направи там една канулада, две серии, притисна които... Притисна го в въжета, точно така. Отново работи с локици. Виждаме го много често да работи с удари в тялото. Да сменя нивата. Ето тази комбинация отново с бекфист и коляното, което попадна в тялото на Стефан Георгиев. Предполагам, че е видял от тя вече, но каза, че ти е любима. За червен обаче е гърбът на Атанас Жеков. Може би при клинча, обаче тук и в момента виждаме и на Стефан Георгиев също сериозно се позбива, така да се каже. Много тежко ляво круше, бекфист. Върви напред Жеков и мисля, че създава впечатление, не само създава, по-активно през втория рунд. Успява да притисне Стефан Георгиев в въжетата. Дори така преди малко имаше много трудни секунди, много трудни моменти за състезателя от спортен клуб Буил. Леко поизнервен ми се видя Краси Кирилов, сега ще чуем на почивката да ще има корекции. Отново е притиснат Стефан Георгиев в въжета. Силни удари в трупа, ляв, прав и десен напъркът. Добре, че рефера ги раздели.
Така, влагат си, двамата се раздават. Да, да. Много страхотен втори рунд. Сега малко затишие пред буря, почуват си. Така, добро тем показахме, добър тайминг. Така, чуваме от двата ъгла, дай комбинация, обаче каква комбинация очакваме. Имат заучени. Ти сигурно си има тръкчета, 1, 2, 3. Да, предполагам. Високо коляно, което попадна. Мисля, че обаче преекспонира с този беквист Стана Жеков. Много често взе да го използва и че така няма елемента на изненада. Очаква Стефан Георгиев. Добре, повече няма да казвам кои са любимите комбинации. Отново кик. Успява да работи в кръка на Стефан Георгиев от двете страни, отвътре и отвънка. Той е към края втори рунд. Мисля, че Атанас Жеков е с... Да, пъркътта, кика в тялото. Сега работа... вкара и два пъти го разклати здраво с удар в главата, наистина. Лявото круше е много, много силен финал на Атанас Жеков, да, и да, втори рунд. Работа. Така предусещам, че ще е за него. Но пък Стефан Георгиев има на разположение още 3 минути, така че... Да, много успех, сега да видим по реакцията на треньорите, нали ще се ориентираме кой е. Ето да, доволен е Бакчеванов. Дано да се възстанови Стефан Георгиев, защото наистина имаше много труден рунд. Атанас Жеков много, много добре се справи във втория рунд. Имаше точно този, аз това исках да кажа, че тези млади момчета се развиват много добре, тъй като успяват да направят и професионални срещи, точно както трябва, имайки предвид, че те играят на аматьорски състезания. Точно така, пак ще дам за пример Infusion, ако си помниш, Теодор Христов, малото момче с огромен брой двубой спрямо неговия съперник, който наистина трупат опит. Не беше доволен Краси Кирилов, само по тази реакция усещам, че наистина ще има корекции. Това дали ще може обаче да ги... Колкото знам и ти си споменала, че много е трудно да се пренастроиш по време на игра. Ами това малко време, една минута, което имат състезателите, наистина да си поемеш ли първо въздух, да чуеш ли треньора, всеки нещо крещи, но трябва да се събере, за максимално малко време трябва да съберат сили, за да продължат напред. Последен рунд. Да видим сега, наистина третия рунд, да, на тази лига на младите таланти. Атанас Жеков от Йорк в синия гол срещу Стефан Георгиев от Буйла в червения. Георгиев успя да вкара тук едно коляно, възползвайки се от това, че държеше противника си, но това коляно попадна. И няма друг избор, според мен. Трябва да бъде доста по-агресивен, има да наваксва. Но пък при един добър трети рунд от негова страна вече, наистина ще затрудни съдиите. Отново коляно за Георгиев. Да, доста са позачервени, особено Атанас Жеков. Много е притиснат Георгиев в ъгъла. Не си взе полука във втория рунд. Не би трябвало да... Да, но тук виждаме, че Жеков се поизмори малко. Сякаш иска да посъбере малко сили, за да може да направи... Финален штурм, да. Абсолютно. Да, вече не е толкова свеж. Ударите му не са толкова силни и точни, но... Продължава да върви напред. Комбинация на състезателя на Спортен клуб Йорк. Аз съм много впечатлена. Наистина. Три рунда и двамата състезатели доста добре се представят. Еми, само на 15 години да повторим още веднъж, да потретим, ако трябва, Атанас Жеков. Така че има бъдеще, мисля, че и пред двамата. Абсолютно съгласна съм с теб. Така че напълно заслужено са покани от организаторите и то да открият дебютното издание на Savages Kickboxing. И последна минута, аз лично поне очаквам доста по-агресивна игра от страна на Стефан Георгиев. Отново обаче тук имаше много силен удар в трупа на Атанас Жеков. Тук вече наистина поизморени, ръчат и главно на такива индивидуални фойерверки, а не на добри комбинации и серии, но много сили вложиха и двамата. Все пак да видим последните 30 секунди, така за кого ще бъдат или... Но ще станем свидетели на клинчове.
Щях да кажа по-рано, че гарда на моменти на двамата състезатели е малко така муай-тайски. Мога да кажа, че предполагам. Отворен е доста, да. Предполагам, че двамата се пускат и на муай-тай също да участват. Затова и Стефан Георгиев държи така противника си. Еми, ето да, последния гонг. Видяхме и Теодора, между другото, долу до ринга. Беше във ъгъла на Стефан Георгиев. Ами, силни аплодисменти, да. Много добро представяне. И на двамата, да. Дига ръце тия Атанас Жеков, като че ли предусеща, но все пак да чуем официално какво е решението на съдиите. Втория рунд като че ли бе най-атрактивен. Втория рунд бе по-силен така за Атанас Жеков. Интересно, кога успя да видиш Теодор Христов? Аз гледах. Виждам. Наистина трябва да го похвалим още веднъж, но да чуем сериското решение сега. Аплодисменти за победителя. 3-0 за Атанас Жеков, мисля, че е логично. Логично решение, да. Но въпреки всичко Стефан Георгиев също се представя за него, да. Добре. Ами, какво да пожелаем на тия момчета, освен да ги видим много скоро отново на ринга и точно така да продължават да се развиват. Ето отново Краси Кирилов, прекрасно впечатление ми направи за неговия състезател, да отиде да поздрави треньора на съперника. Така трябва да има фейрплей. Трябва да има уважение, майки прави, че двамата състезатели са от Варна. Сигурно се срещали на някъде така, в морската градина на разходка, примерно. Или на крос по алеята. Да. Там скоро трябва да срещнем и Станимира Петрова, нашата европейска шампионка, която също ще продължи да тренира във Варна. Сега да чуем и Атанас Жеков. Това беше доста добре. Сега на тренера, след толкова добри тренировки на своя екип и благодаря на всички, които са в залата. Сякаш тренера ми, подчинени ти викаш за карта, винаги те кара, че да настъпваш напред и общо първият път, като тук бе квиз, веднага се завъртя. Решите, че повече на него и на ситуацията. Всеки ли състезател трябва да вярваме в своя тренер и да изпълнявам стрико за даден в негови задължения. Страхотна беше честита победа, първи матч, първа победа. Думи от победителя Атанас Жеков. Очаква ли благодарност към треньора? Разбира се. Подсмихна се така под мустак Станислав Бахчеван, доволен явно. Няма как да не е. Но, както каза и ти, от тези загуби там мога да се научи младия Стефан Георгиев, така че Краси Кирилов ще извлече необходимите полки. Сега се насочваме и към втория двобой от дебютното издание на Savages Kickboxing. Категорията е 64 кг в синия гъл. Още един представител на Буил, Ахмед Ахмедов. Отново нека да поздравим състезателя на Буил. Там, аз съм им записвал дискутирането. Само да се знаете. И то затова вкусовите са сходни, така колкото разбирам. Ого, тук показваме вече. И аз съм ги учила да танцуват, ама няма да кажа къде. Да, без да споменаваме. Разбира се, Красимир Кирилов в ъгъла на нашия състезател от Спортинг клуб Буил. Казвам нашия, защото все пак Варна. Така, предполагам обаче, сега ще чуем много по-големи аплодисменти за представителя на Шуменска крепост Георги Атанасов. Така, има и патриотична нотка, всичките излизат, почти всички с българския трибагреник, което е похвално за млади момчета. Нека само да кажа, че винаги състезател на Шуменска крепост, абсолютно на всеки матч, на всяко голямо състезание, излизат точно с това знаме. Аплодисменти и наистина... А за музикалния избор, какво ще кажеш? Си ли трябва да кажа аз нещо? Ти кажи сега на теб, попада ли ти така, харесва ли ти? Интересно ме е, да. По принцип, рядко срещам да като избор. Аз тук се потанцувах малко, но ти не се чупиш от тогава. Не. А имаме и друга девойка. Както казваш, ти можеш и да наблегнат и на поличките, както. Но не на шорти, но пак смисъл сега, да. Не, просто за второто издание Краси Кирилов спокоен. Да видим сега Ахмед Ахмедов срещу Георги Атанасов. Категорията е 64 кг. Втора среща от Лигата на младите таланти. Отново ръстово превъзходство за съседателя на Буил. И да, то стабилно. Да, там моркови ядат. Така не. Да. И той и Сашо Петров. Едва ли морковите му помогнаха в Infusion, но смисъл, че се справи много добре.
начало сега на срещата, да се осредоточим. Това започва тук състезателя на спортен клуб Шумен. Беше първият, който успя да пласира тежък удар. Добре ще ги различавате, уважаеми зрители. В синьо е представителя на Боил Ахмет Ахмедов, в червено Георги Атанасов от Шуменска крепост. И тук никакво очакване, директно се почнаха двамата. Ето първа така неофициална забележка за главите най-вече, да ги държат по-високо вдигнати. Измина една минута, първи впечатления за теб. Ами, на мен това, което ми прави сега впечатление е, че следяки по първата среща, където момчета така не прожинираха, което виждаме и двамата състезатели в момента, които правят тук много... Прекалено много се набива научен. ...комбинация имаше на състезателя на спортен клуб Буйо. Исках да кажа, че, както казах и по-рано, тези момчета се пускат на състезания аматьорски, където стила малко така е по-разигран. И по принцип е трудно да влезеш от аматьорския към професионалния кикбокс, отново така съм чувала. Но да, много силен първи рунд. И двамата се представят много добре. И тук имаше добро попадение сега на Атанасов, но много са компактни в защита, прибрани, гарда доста, така, доста висок. Сега неволно бе удар в едно от най-болезнените места. Добре се справи с лявата ръка Ахмедов. На няколко пъти контрира добре. Да, доста добре контрира. Сега влязаха на една размяна. И положиви се и малко публиката, си е пак представител на Шумен. Агресивно върви Георги Атанасов напред, но виждаме състезателя на Буйо доста често да го контрира, да оцелва момента. Да, много добър. Пресреща го точно когато трябва. Тук имаше много тежък хай кик. Точно така. И виждаме сега първо отброяване. Даже се чудих как ще се възстанови състезателят на Буйо от този удар, защото наистина попадна просто... Точен, много точен. Много и тежък, точен, да. От цели момента. Мисля, че може да продължи. Плюс това и ще го спаси и гонга последни секунди. Да, наистина да мога да се възстанови. Ако имаше повече време, можеше и да... Усеща момента Георги Атанасов, тръгна, но... Възстанови се състезателя на Буйо много бързо. Добър финал, добър финал с този първи. Точно, точно. Много интересно, много интересно почна да става. Вдигнаха адреналина. Сега какво ли му казва Краси Киров? Тук по езика на тялото. Искам Ето... много да ти кажа, защото много добре знам. Обаче няма. Добре. Няма да я издавам. Добре, нека се върнем към най-интересните моменти. Тук в началото Ахмедов така успяваше да поддържа и дистанция, и добро ниво. Много добри комбинации контри направи той, което по принцип е много трудно, когато на среща имаш така малко по-файтърски стил, както на състезателя от Шуменска крепост. Той върви напред. Трудно е да вървиш назад и да успяваш да контрираш. Да, ето видяхме го сега. Като че и в първи момент не усети, но след това явно доста тежък. Аз дори се изненадах, тъй като имайки предвид мястото, където беше този удар, наистина беше неизбежен този нокдаун. Но виждаме, че състезателят вече е възстановен, така че е втори рунд. Поздравиха се двамата, похвално. Да видим сега. Дали ще има корекции в играта на двамата. Много се радвам на младите бойци и на тези момчета, които въпреки, че се качват на ринга и се раздават на макс, след това си говорят и така имат едни добри взаимоотношения помежду си. И така и трябва да бъде. Прави впечатление това, че не само наистина треньорите не само учат момчета как да се бият, ами една дисциплина, едно уважение, което показват.
Ето чухме сега за от единия гъл да обърне стойката в движение. Да, но тук Ахмет Ахмедов е този, който върви точно напред. Така, да. Дали това е тактика, ще смениха, разберем. Смени тактиката, Краси Кирилов, усеща се веднага. Опасна левачка има Ахмедов. И много добре работи с локика. Успявахме да видим тук едно коляно. Отново тук се чу удара. Не опитва се да го държи на дистанция Ахмет Ахмедов. Се използва ръстовото превъзходство с по-дълги ръце, но пък и Атанасов вече не е толкова активен, както в края на първия рунд. Пак ще повторим старата истина, че играеш толкова колкото ти позволява съперника, но пък малко имам чувство, че и двамата тук се чудят какво да предприемат. Добре се намериха. На някой път чухме от ъгъла Майгери да се използва. Подхлъзна се от състезателя. Да, силно обаче Рита Георги Атанасов. Определено силата му в краката, тези кикове към тялото. Виждаме състезател на Буй вече колко по-така прибрано стои. Да, ако забележим част от лявото бедро, така доста позачервено. Мисля, че на едно и също място само. Така имамо. Е стратегията на Георги Атанасов. Да, наистина в един момент аз се така изненадах от това, че той спря да играе. Явно е искал малко да възстанови силите си. Сега обаче и да даде на състезателя да се отпусне. Но тук виждате изненада, да. Ентусиазира се тук Ахмет Ахмедов и се хвърли така доста смело напред. Ето провокации сега. Адреналин. Шоу, шоу. Много голямо шоу за публиката. Наистина се надъха. Пробва. Искаше да направи летящо коляно. Е, какво да кажем сега? Трети рунд. Айде стига да не почиват направо да. Не, много добре. Тук накрая да, момента. Точно това очакват и зрителите. Само че като се поведеш така много на адреналина, напрежението, не знам дали всичко планирано трябва да... Без коментар. Не знам, че има погледна за... Да, и колегата така доста внимателно подхожда в кадъра. На битулко. Е, експерти сме все пак. Сега обаче да се върнем на ринга, да видим този втори рунд според теб. Имаше ли някой с предимство или... Ами е... Мисля, че е много равен рунд. И аз видях Теодор Христов вече. Макар и късно. Какво да очакваме в третия рунд? Дали Георги Атанасов ще продължи да натиска или... Ми спърми отново. Тъй като аз мисля, че той вече е убеден, че има малко превъзходство, имайки предвид... Той имаше в първия рунд, във втория не би да, казал, че... Да, по-скоро заради това. Ева на момчета, наистина. Да. Или ще гледа да не получава удари, се започва с хайкик. Според мен по-предпазливо, като ще върне, както във втория. На приливи и отливи. Да, тъй като видяхме състезателя на Буйо да прави разнообразни неща, е така на моменти да ни изненада в предния рунд. Внимателно се да в началото на този решителен трети рунд. И двамата много добре разбират, че най-вероятно последната минута тук може да впечатли повече сирийския състав. Рязък е все още Георги Атанасов с тези кикове в трупа. Все отново един не особено такъв добре премерен удар, но мисля, че Ахмедов е готов да продължи. Доста бързо се възстановява това момче.
Чувате и публиката се посъбуди и оказва така своето влияние, подкрепата за местния любимец Георги Атанасов, който не знам дали така получава стимул от трибуните, но... Разбира се, аз съм убеден, че той ги чува и това допълнително така го нахъсва. Отново добро темпо и в третия рунд. Сега според мен това е минутата, която ще реши, последната, но... Ако направи такъв атрактивен финал, както във втория, Ахмедов, разбира се, подплатени с няколко тежки удара, които да попада в целта. Много съвети, освен от треньорските игли и от публиката, чуваме. Ти каза, че е компетентна за пореден път, така... проблемна зона за Ахмедов, но... Да, доста ниско удра Георги Атанасов. Мисля, че трябва да има тук минус точка. Едно официално предупреждение. Не, да, тъй като това не се случи само веднъж. Значи три пъти вече, но... А и съм убедена, че доста разконцентрирва състезателя, така че... Е, сега да видим последни 20 секунди. Предполагам, че ще тръгне Ахмедов напред. Това се помъчи да направи, но... Тук състезателя на Шуменска крепост успя да го хване. Отново летящо коляно, тук му се получи много атрактивно. Жалко, че стана толкова бързо, така да не успяхме да го видим плавно. Много красиво летящо коляно. Да. Последни секунди на този двобой. Ето ги последния. Да видим сега. Ясно, преградката е добре. Интересен похват. Ахмедов дигна ръката на своя съперник Георги Атанасов. Може би не е доволен, а пък с оглед на това, че е изслушал отброяването на рефера, мисля, че леко везните така се насочват към представителя на домакините. Не знам твоята прогноза. Ами, съгласна съм отново с теб. Нека, разбира се, ще чуем тяхното решение, но аз искам да кажа, че отново съм много впечатлена и от двамата състезатели. Голямо бъдеще имаме на професионалния ринг. Да, и аз съм оптимист вече за пореден път. Доста млади таланти. Очаква публиката. Домакинска победа. Да, да се издам, че последната година не съм наблюдавала аматьорски състезания по кикбокс, тъй като нямах възможност. Но с нетърпение очаквам да видя кога ще е следващо, тъй като съм убедена, че тези състезатели ще играят там. Поздравления отново и на двамата състезатели. Точно, адмирации за двамата. Победител Георги Атанасов от Шуменска крепост. Така, заслужено, защото съдиите така са отсъдили. Още веднъж да поздравим и младия Ахмед Ахмедов от Буил. Така малко странно за Краси Кирилов. Съм свикнал винаги отборна титла и много победи. Нека да чуем обаче сега щастливия победител Георги Атанасов. Много е хубаво, когато някой състезател се сеща за всички от залата. Благодарности от Георги Атанасов. Сега ще получи заслужено наградата си. Успех във втората среща от Лигата на младите таланти. Иска да си продължа мисълта, че не съм свикнал бойци на Буил да губят две поредни срещи. Рядко срещано, но тук в Шумен е факт.